Скъпи приятели, продължава нашата разходка тук на изложението тази година на ваканция Изпа 2025 в Интерекспо център град София. Сега пред нашата камера ще ви срещнем с господин Данаил Милтанов от семейен хотел Света Марина, град Добринище. Здравейте, господин Милтанов. На вас. Как сте? Добре, да кажем. Какво представяте тази година тук на изложението? Представяме нашия хотел в цялост с наши партньори от Турция. Те представят техните дейности, които извършват. Ние имаме семейен хотел в Добринище. Малък, уютен хотел. Стремиме се към това нашите гости да са удовлетворени, да предлагаме добри услуги, да развиваме района на Добринище, тъй като има доста красиви места, които могат да се видят около нас. Съответно, повечето хора не са наясно с този факт, тъй като е слаба рекламата в България, специално на град Добринище. Как и по какъв начин последните години туризма се развива в Добринище? Вие какво наблюдение имате? Не много добре, честно казано. Има интерес към дестинацията. През зимния период, съответно, Безбок е близо до нас. Зимният туризъм се развива, но доста по-слабо, отколкото в други райони, като Пампорово, Банско, които са доста по-така рекламирани, да кажем, дори от Министерство на туризма, нали? Тъй като от Министерство на туризма реклама към град Добринище почти няма или се свежда до минимум. При вас в вашата работа в семейния хотел какво отчитате? Като цяло тази година отчитаме ръст за зимния период. Специално миналата година беше доста по-слабо натовареността през този период. Тази година определено има завишаване, има интерес от чуждестранни туристи. От Гърция имаме доста наплив към нас в момента, към ски насочени. Сега, времето в момента не предразполага много карането на ски, но все пак имаме интерес към тази дестинация. Каква беше миналата година за вас? Ако можете така един обзор да направите спрямо бизнеса? Миналата година мога да кажа, че беше успешна. Като цяло летния период, противно на очакванията в град Добринище, беше доста по-силния от двата периода. Пак го отдавам точно на рекламата, в международен мащаб. А как може да се промени според вас това? Според мен Министерство на туризма трябва да насочи повече средства към рекламирането на тези дестинации, които не са толкова добре познати на хората. Ясно е, че едно Банско, в което се провежда световното по ски, не му е нужна допълнителна реклама. Напротив, нужна е за районите, които са слабо търсени. Какво според вас ви отличава от конкуренцията? Стремиме се като цяло към добро качество. Малък семейен хотел сме, важно е клиентите да са доволни, тъй като иначе няма да се върнат. Не сме голям хотел, не можем да разчитаме да губим туристи. Какво продължава да ви мотивира? Това, че искаме да се развиваме, че искаме да подобряваме условията на работа за нашия персонал и съответно за нашите туристи да бъде по-добра базата. Всяка изминала година се опитваме да надграждаме по някакъв начин. Дигиталната реклама полезна ли е за хотелиерството и ресторантьорството в днешни дни? Разбира се, би казал даже, че е една от най-важните в момента, защото все пак в 21 век основно всеки ползва телефон мобилен, било лаптоп, достъп до Фейсбук, до социални мрежи. Рекламата в момента е най-важното нещо. Добре, сега да презентираме семейния хотел. Какво могат да открият вашите гости и посетители, гости на града, разбира се? Ние сме малък семейен хотел, имаме 20 стаи на брой, повечето ни стаи са двойни, тройни, четворни. Като цяло работиме само с стандартни легла, не работим с разтегателни дивани и футюели за удобство на нашите туристи. Имаме собствена механа, която е подходяща за организиране на различни тържества, рождени дни, абитуриентски балове. Имаме сауна, която нашите гости могат да ползват безплатно. Намираме се много близо до гарата на теснолинейката. Съответно е доста подходяща дестинация за любителите на малкото влакче, които искат да се разходят до града и да разгледат. Като цяло, това е което мога да кажа за хотела. Опитваме се всяка година да подобряваме нашите услуги. Имаме безплатен паркинг към него, точно под гората се намираме. Много тихо и спокойно място на пешеходно разстояние от центъра. Вашите амбиции като хотелиер какви са от тук нататък? Опитваме се постоянно да се развиваме, да подобряваме качеството ни. Нямаме спа център. Към тази насока сме тръгнали да развиваме съответно дейността си. Така че има какво да се желае, но винаги се стремим към подобрение и по-добри услуги за нашите туристи. За финал на нашия разговор едно послание към всички зрители, които не са идвали в Добринище до момента. Вие, предполагам, сте си родом оттам. Не съм родом оттам, аз съм от град Перник, но като цяло Добринище е много красив град, който иска е добре дошъл да го посети.